имаме ли чуваемост? Здравейте, аз съм сеньор Мартини и зад мен стоят София 1000 и War of the Masses. Защо сме се събрали? Събрали сме се, за да представим хип-хоп културата в нейната чиста форма. Нашите хора от Австралия, от UK вече започнаха да го правят. Предаването се казва Рапер Так. Каква е схемата? Схемата е следната. Всеки един рапър представя свой куплет, свой върс, след което тагва друг свой колега, който да продължи неговото дело. Идеята е хип-хоп чиста форма. Нещата се случват вече и в България. Бъдете внимателни. Хемп, спускай бита, мадафака. София 1000. Усещаш ли какво става? Йо! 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 Картината на глед една и съща. Хип-хопа не е бащиния, а превърнаха го в къща. Опитвате се без основи да строите къща за участие на чалга парти да ви се връща. Един момент, ти какво си помисли, бе? Това, което го рушите, ние го градиме. В рапа съм чаве, но на теб ти викам сине. И ако бъркам нещо, поправиме, господине. София 1000, усещаш ли какво става? На най-доброто, ей сега изгрява. И като на врата улово май ти натежава. Бездарник си остава. София 1000, усещаш ли какво става? На най-доброто, ей сега изгрява. И като на врата улово май ти натежава. Бездарник си остава. София 1000, War of the Masses, йо. Следващия човек, който ще тагна е Darkside. Васет, ти си брат.